Лукас. Изградихме 7 контролно-пропускателни пункта на база анализ за преминаващите трафиканти с нелегални мигранти, които са разположени на различни точки в област Бургас. Нашата цел е да има един много добър филтър на превозните средства и установяване на такива, които извозват нелегални мигранти, за да може да предотвратим от една страна преминаването им във вътрешността на страната и от друга страна да не допускам навлизането им в градовете. Бургас, Карнобат, Средец и така нататък. Тук, където се намираме, са установени пилотен автомобил и следващ го такъв с водачи, български граждани, и във второто превозно средство имаше 7 нелегални мигранти, които бяха от Ирак. Как като допълнение мога да спомена, че водачите на двата автомобила, които спряхме, и пилотния, и следващия го автомобил, след извършена проба за наркотични вещества, пробата беше положителна. По отношение на миграционния натиск, който се отразява на областна дирекция на МВР, е такъв, че има го, но ние вземем конкретните мерки и на този етап това, което виждате като организация, е отговор на противодействие на този тип миграция. Трябва ли да има такива проверки според вас? Да. Притесняват ли ви тези КПП-та? Не,